Надявам се, че днес гостите ни от Изпълнителна агенция Околна среда ще намерят сред вас своите колеги, защото колегите, които работят в тази агенция, са хората, които ни дават шанс да живеем в свят, който ще ни осигури благоденствие и ще даде шанс на нашите деца да живеят в още по-добър свят. Така че трябва да работим заедно с тях и се надявам, че те ще бъдат сериозни екзаминатори по отношение на научните резултати на нашите студенти и вашето представяне ще бъде такова, че да нашия университет да се чува още повече и още по-добре. Пожелавам успех на всички! Благодаря за ентусиазма и се надявам, че в следобедните часове всички ще намерят своите награди и тези, които няма да ги получат, да знаят, че само участието в днешното събитие е достатъчен атестат за техния просперитет. Успех! Конструктивни и обективни в оценката си. Приятен! Постерната сесия е място, където науката среща любопитството, креативността и стремежа към развитие. Тук не просто се представят данни и резултати, тук се раждат въпроси, нови идеи и често бъдещи сътрудничества. Вярвам, че обменът на знания и гледни точки е в основата на истинския напредък на науката. Пожелавам на всички участници ползотворна работа, вдъхновяващи разговори, разбира се, удовлетворени от представянето. На добър час и успешна постерна сесия!